Той ли си с колата? Пратих Паци и Тони. Паци и Тони. Нямай грижа. Давай, давай. Ей, сега стана страшно. Ще намеря колата, само ми дай малко време. 24 часа. Искам да се разберем за онова. За кое? У вас. Заболяме. Извинявай. Заболяме, че се опита да избягаш. Светло-сиво CRV. 2008 от паркинга на Ихтиман. Трябва да ми намериш информация за една кола. Знам къде е колата. Кука, след завоя аз ги затварям отпред, а ти ги блокираш отзад, ясно? Копеле не е истина. Ако това не стане, си заминаваме и двамата. Спокойно, измислил съм го. Мисля, че можеш да се развиваш при нас. Това е супер. Поставь това драгоман, бе. Дежурният на участък е направил описание на крадеца. Началника каза вие да поемете случая и да обявите лицето за национално издирване. Току-що направиха фоторобот. Знаеш ли кое е хубавото на тая красавица? Не ти иска пари, предполагам. Не, че носи пари. 2 квадратни сантиметра, а побира 20 000 евро. Нито инфлацията я лови, нито може да я снимаш с хеликоптер. Аз монетите лесно мога да ги скрия, а с хората е по-трудно. Кой ще крие? Едно пиленце ми каза, че след изпълненията в Драгоман, ченгетата имат описанието на Мартин. Всеки момент ще го пуснат за национално издирване. Кой искаш да го чуем на вилата? Нещо много почнахме да задълбаваме с този Мартин. Ако нещо се случи, искам да действаш, знаеш, без сантименти. Нали ти каза, че бил перспективен? В момента си поправим грешката. Това е проблем. А като те хванат за топките... Знам. Режеш топките. Попов? Да. Ще ме зарадваш ли с нещо? С това, което имам едва ли. Всички са откачили заради тая кражба в Драгоман. Кажи ми, какви кретени работят там? Да им влезне през централния вход. Тъпа история. Не тъпа, дебилна! Станахме за смех. Главният секретар ми сцепи телефона от сутринта. Иска да го открием до 24 часа. Ми да не сме факири. Поне имаме ли вече описанието на крадеца? Не, още се прави. Още се прави. Вие маслен портрет ли рисувате, бе, Попов? Он е от Драгоман. Даде показания преди 3 часа. Изчистват се някои детайли. До 1 час е готов. Не! След 10 минути да е горе на бюрото ви. И веднага го пускате за национално издирване. Сега лично ще контролирам нещата. Както кажеш, началник. И като го хванем, искам да се запозная с него. Много ми е любопитно. Се почва, колега. Първо ще ми седнеш на стола, после ще ми вземеш отдела.
Защото моя ми е малко. Славов до сега ми крещя. За какво се бори сега? За фоторабота на крадеца от Драгоман. Издирал го спешно. Тук има някакви детайли, още трябва да се изчисти. Ако има очи от тая нос, му го качвам. Пристигна, току-що. Кое бе? Това, на уния, от Драгоман. Сега ще трябва да проверяваме в този студ всичко наред. Сержант Стоев от Пътна полиция. Добър ден. Документите, ако обичате. Добър ден. Проблем ли има, началник? Провери го. Закъсняваш, Меки. Ти подраняваш. Как го направи това с фоторабота? Много питаш, бе. Ти не си ченге? Вече и аз не знам какво съм. За малко да ме хванат. Нали знаеш, гориш ли ти, горя и аз. Я кажи сега, какви бяха тия малумни изпълнения? Нищо май си решил да приключваш, а? Нямах избор. Да влезеш в районното. Признай, че сам се предложи. Друг ще ли го направи? Ти май се и хвалиш. Наши чуния горе полудяха. Сега искат показна акция. Тъма ни колегите малко да поработят. Остави ги тях. На мене ми трябва нещо, за което да се хвана. Какво? Подробности около следващия удар на Джаро. Кога, къде, с кого? Да беше внедрил светски хроникьор. Ти си добро момче. Ще свършиш работа. Да, ще свърша мъртъв. Само стой на сянка. И си отваря очите на 4. Какво гледаш? 118-метрова яхта с площадка за хеликоптер. Какво има? Имам покана за Чикаго. Чикаго. Мюзикъла. Утре е премиерата му. За първи път го поставят у нас. Искаш ли да отидем? Българското Чикаго смятам да го пропусна. Това означава ли, че мога да отида сама? Естествено, миличка. Само, че ти си много заед. Напротив, свободна съм. Не, забрави. Искаше да ми подреждаш библиотеката. Даже не ми беше хрумвал. Ето, давам ти идея. Ще се видим до вечера. Чао.
тежък разговор. Не те интересува. Всъщност, колко пъти си бягала и сте прибирали прибита? Виж, не ми се говори с тебе сега. Сигурно добре плаща. Проститутка ли ме наричаш? Не, само си мисля. Сигурно им е трудно на другите момичета. Университет, интервюта за работа, градски транспорт. Ти, бе, къв си ти? Нали си мислиш, че си по-различно от останалите капути на Джаро? Знаеш ли, и ти се продаваш за пари. Само, че има една малка разлика между мен и теб. Аз поне не си цапам ръцете с кръв. Аре да кажи, какво млъкна? Точно толкова време имах да убия. Сега и другите са ще дойдат. Честито. Не се подслушва и не го следят. Имаш право да го изключиш само един път. Кога? Като легнеш между цветята. Окей. Нямам намерение да го правя скоро. Това нещо като звънне, зарязваш всичко, искам да си нон-стоп на линия. Ясно ли? Друго? Ще ти сменяме сим картата през 2 седмици, старата я изфърляш. Влизай! Къде сте и яките пичове? Косо, Маре, седи бързичко, бата, че нямаме време. Ще го вършим после. Само, че ето предстои сериозна сделка, искам да сте концентрирани, защото напоследък се дмениме много. Клиентите са турци. Гарантират ни, че са точни и искат да купуват от материал. Срещата е за утре, така че трябва всички да сте на линия внимателно до вечер. Не знам, тия резаните мене много ме изнервят. Казвам ти, в кой век живееш, бе? Та, ще се пробваме един път с тях. Ако всичко мине както трябва, ще работиме редовно. Дали са турци, китайци, японци, не ни интересува. Ясно ли? Войводо. Кои участваме? Всички. Къде? Марто, питай някое друго въпросче. Косъм, разясни на Мартин за въпросите. Брато, не дай така с тия въпроси, защото Джаро много мрази любопитни. Да, бе, усетих се. Кам, ти си знаеш. Ясно ми коса. Нали разбираш, че тук всичко се разбира в последния момент. Такова превенция. Аз ще го пусна.